Абе, какво пак става с тези чужденци, бе? Които те не са си чужденци. Те са си направо собственици на нашата страна. Гледам пак агресия, пак побой, пак страх. Пак не трябва да се говори по тази тема. Отново нищо не се върши от страна на държавата. Отново има нашите така любими двойни стандарти. Абе, ние кога ще покажем на тия хора, че когато отидеш в чужда страна, ти трябва да спазваш чуждите правила, трябва да се държиш човешки, трябва да спазваш чуждите закони и трябва да уважаваш хората, които са ти помогнали и които са те приели, защото ние не сме ги приели. Ние направо им подарихме нашата страна, ние ги направихме собственици, те ни идват като гости. Те идват с едно огромно его, самочувствие и чувство за безнаказаност и си правят каквото искат и то е видно. Видно е, защото нищо не се върши от страна на страната. И когато нищо не се върши, има двойни стандарти, гнева наделява. И какво става, когато гнева наделява? Трябва да се върне Хан Крум. Това става.